Здравейте, вие сте с Hotspot. Аз съм Веро. Как се казвате вие? Аз съм Нио. Аз съм Боби. Коя песен си избрахте? На Дейвид Гейта, Титанио. Да. Добре. Кого ще поздравиш тази песен? Близки, приятели, съученици, Миша и най-вече Нио. Най-вече нея? Да. И сте най-добри приятел? Да. Пожелаваш най-добрата си приятелка? Всичко най-хубаво. Ти на нея? Ами всичко най-хубаво да е все така усмихната и... И така? Да.